Еглорс! Еп! И аз съм един приятел и забравих да си взема всичко. Не, взимал съм си лейдър. Ей, този дет ми е крадецът на Айрон. Той си хвърли един, моля, взем го. Аз си вземам отпадъците от Айрона. Добре. Дай ми то стая, тапанар. Дани, почва да заограждаш яйцето лимона, беге. Добре, само да си взема малко аренгото. О, как щях да захвърля! С преди... Ти ли правиш мост? Не. Добре. Аз се отграждам яйцето. Знаеш какъв съм? Не. За отграждач. Измислих това дума. Много за... Ред ли сме? Какво? Ред ли сме? Какво? Ред ли сме? Да. Добре. Тът един отред иска да щупи яйцето. Трябва ми кирка. Чакай! Не чупи! Не чупи! Що? Аз ще ти купя кирка. Давай. Добре, сега само не чупи. Само да си взема айрон. Взеха яйцето на Грин, на зеления отбор. Само да ми вземат нашето. Иначе ще ме прибият. Аз съм без нищо. 20. За стон кирка трябва 20. Аз имам 20. Айрон. Дай ми 2. А то колко? 20 голд. Не, айрон. Добре. Айде отивам при... Аз имам 24 да те яд. Аз пък 23. Айде кирката. Знаеш, що му трябва? За яйцето. Някакви... Оман. Ефектиенс. Я да видя боловете. Един бол. Обикновен. 8 даймонда. Фот ми трябва. Храна ми трябва. Ще си взема. Аз взех 4. Храна. Никой не ще да ходи. Ще ти дам 2. Ето. Аз ще си купя. Що е? Айде лимона. Само да си купя. Не бяхме ли приятели? Приятели са. И тогава приеми моя Добре. да. А ти приеми моя. Той какъв е? Обичаш ли... Меса да. Кой не ги обича? Не бе. Едно друго. Меса да. Кой не ги обича? Не, едно друго нещо. Какво? Моркови. Не. Що? Много малко хранят. Не да ги купува. Добре. Аз ще си купя още пържоли. Аз имам пържоли. Аз ще си купя още. 4. Аз ще си купя... Аз имам 3. Блоковете. Тези по колко? Аз ще си купя един. Аз ще си купя един и си взема останали. Дани! Да? Откъде намери този блок? Кой? Този. Той е. Да. Ами, взимаш си го. Откъде? В пото ще ти покажа. Тук го няма. Аз го имам. От чопа ли си го взел? Да. Аз не. Аз винаги си се взимам. Лоп. Защо не взимаш обсидиан? Нямаш пари? Да. Кой има пари за обсидиан? Ти. Много си прост. Си ти. Казах го на зрителите. Казах го те да разберат. Добре, аз мисля... Още една минутка и да приключваме клипа. Що? Ами... Да не бъде 10, поне 5, само поне 5 да бъде. Айде, дай ми... Това ти ли